Добър вечер! Започват новините на телевизия Запад с емисията от Петри Чисандански на 20 септември, петък. Какво ще видите следва в акцентите. Откриха втора статуя в големия канал на Хираклея Синтика. БСП Петрич издига Илия Попов като кандидат в предстоящите парламентарни избори. Завършен е още един етап от реставрацията в храм Свети Великомъченик Георги, град Сандански. Все още не са почистени съдовете за разделно събиране на отпадъци в Подгорието, сигнализират кметове на населени места. Община Сандански ще отбележи 22 септември, денят на обявяването на независимостта на България. Удължава се срокът за изпълнение на проекта за предоставяне на високотехнологични помощни средства за хора с увреждания. Втора статуя в големия канал на Хераклея Синтика откри днес екипа на професор доктор Людмил Вагалински. Статуята е открита близо до мястото, където по-рано през тази година археолозите откриха почти запазено изображение на властник, представен за бог Хермес. С пореден резултат се увенчават усилията на археологическият екип под ръководството на професор доктор Людмил Вагалински при проучванията на античния град Хераклея Синтика. Само преди час екипът намери втора статуя в Клоака Максима, подземният канал на форума на античния полис. Статуята е на около метър от мястото, където се намери първата, на управник, представен като бог Хермес. Ами надявам се да е цяла. Да си има глава като първата, много ще ни зарадва. Не сме я търсили. Пак повтарям, ние се опитваме да изчистиме канала от насипа, за да може той да не се мокри, да не акумулира влага, да не му страдат стените, да го подкрепиме с кръжило и с дървени подпори и да го социализираме, защото туристите много се интересуват къде е намерен преди първата статуя, как изглежда този канал. Това ни беше основната задача, включително да бъде заснет с лазерен скенер отвътре във всичките му детайли и подробности. Сутринта имахме един разбор с колегите, дискусия как да продължим, нали, стратиграфии, къде е по-възможно и как е по-хубаво да почнем. И все пак преценихме правилно, че трябва да почнем от източната страна на това, което е останало от насипа. И там правим едни разрези, профили, защото ако нещо излезе, както очаквахме, да имаме време да се справим с него и да, то излезе. Статуята е голяма, хубава, мраморна. Рано е за предположение. Мъж е синхронна, скрита е по едно и също време с първата. И рано ми още, тя е по лице, между другото. Тя не е сложена на една страна, както първата, по лице. Още не сме сигурни дали има глава, дай Боже. Малко се притеснявам от това, че е сложили по лице. Не би трябвало да го правят така, ако има глава. Но дай Боже да ме опровергае ситуацията. Вече има отработен алгоритъм на работа за вдигането и преместването на статуята. Преди това обаче тя трябва да бъде напълно разкрита. И едва тогава учените ще могат да направят и първоначални предположения за каква или на кого е скулптурата. БСП Петрич номинация за предстоящите парламентарни избори. Червената партия издига в надпреварата за място в 51-я парламент Илия Попов. Той е заместник-председател по организационната дейност на партията, обяви лидерът на БСП Новко Попов. Подробностите следват. БСП Петрич с номинация за парламентарните избори. Кандидат-депутат на партията ще бъде Илия Попов. Той е IT-специалист, семеен, с 5 деца. Част е дълги години от редиците на БСП. Замразява членството си за кратко при едно от управленията на партията, а при връщането на настоящият лидер Новко Попов отново влиза активно в партийната дейност. По-настоящем кандидатът за народен представител Илия Попов е заместник-председател по организационните въпроси на БСП Петрич. Искам да уточня, че номинациите бяха от всички основни партийни организации и накрая на общинска конференция, изборена общинска конференция, единодушно беше избран за представител на нашата партийна организация в община Петрич за кандидат народен представител. Между другото и на областното съвещание там, когато бяхме да утвърдиме листата за кандидат на народните представители от Благоевградската област. Те също одобриха неговата кандидатура и е на пето място в това класиране. Може да претърпи малко изменение, може и напред да мине, може и назад да мине, но това зависи от решението на Националния съвет на БСП в София.
Кандидатът за депутат от БСП Петрич Илия Попов аргументира решението си за влизане в предизборната надпревара с идеите си за формулиране на решения, които да бъдат една по-градивна посока в развитието на България. Илия Попов поставя акцент върху социалната сфера и нови политики в нея, върху условията за развитието на малкия и среден бизнес като основа за икономически подем, върху възпитанието на подрастващите в уважение към ценностите и историята. Наследството от предците ни трябва да има грижата на днешното поколение, казва Илия Попов. Какво ще разчитате в една предизборна кампания? Срещите пряко с гражданите? Какво ще казвате преди всичко на хората, като имате предвид, че се изправят пред пореден избор в рамките на много кратък период от време и сам си давате сметка, че много голяма част от избирателите вече почти са изгубили надежда? Аз разбирам и това положение се е изградило във времето заради слабите политици, които са изразили. Аз се надявам чрез лично представяне пред всеки един, с лично разговаряне, да видят какъв кандидат съм, какво представлявам като човек, какви идеи имам, да споделя с тях и също време да чуя техните проблеми, тъй като как да се израза, да кажем, аз съм един служител, а те са работодателя. Съответно, аз се явявам пред тях все едно на интервю. Чувам какви са изискванията и аз трябва съответно последствие да ги изпълня, нали, да представя възможно най-добре техните възгледи, така че да се достигне до едно решение и да имаме, нали, по-качествен живот, както за малите семейства, така и за пенсионерите и за всеки един гражданин. Илия Попов смята, че с личен пример като родител и работещ човек ще стигне по-близо до избирателите в хода на предизборната кампания. Още един етап от реставрацията на стенописите в храм Свети Великомъченик Георги, град Сандански, е завършен. Той е в алтарната част, където стенописите на купола вече са готови. Сега остава вътрешната част на алтара. Реставрацията се извършва изцяло чрез дарение от граждани. Преди около 8 години започва реставрацията на стенописите в храм Свети Великомъченик Георги, град Сандански. Преди около 2 години приключи реставрацията на третия етап и малко след това работата продължи по алтарната част. Една част от алтара вече е завършен. Ето и повече от отец Никола Златински. Ми можем да се похвалим с още един завършен етап от реставрацията. Това е апсидната, алтарната част на храм Свети Георги. Приключихме, благодарение, разбира се, на реставраторите, на богомолците, които с търпение поглеждаха на това цялото нещо, на всички, които извършиха тук своите радости, венчания, тъй като имаше скеле. Но да благодарим и за тях, за търпението, разбира се. Да благодарим на всички тези, които през годините преминават от тук в този свят храм и остават своята лепта, защото с това подпомагат тази реставрация. Та алтарната част я приключихме. Виждаме колко красиво стана, колко красиви станаха стенописите. Сега предстоят още два етапа в алтарната част, двете нижди, ниши Светата Проскомидия и от другата страна, там където е мястото за обличението, което ще продължи още 12 месеца, но то няма да има отвънка скеле, няма да бъде по никакъв начин така енорящи, по никакъв начин няма да бъдат засегнати, но с Божията помощ през 2026 година планираме да започнем новия етап, който ще бъде панативите, евангелистите, които са на светите, на светите евангелисти, самите колони, който ще бъде пак, ще има малко време, така трудност, защото ще по средата на храма ще бъде издигнато пак скеле, но то ще бъде за временно 6 месеца. Това планираме за сега. Единствено чрез дарения ли се извършва тази реконструкция? Да, изцяло
чрез богомолците, които идват. Всеки един дарител е, всеки един, който си запали свещ в Святата църква, всеки, който си дари в касичките. Това са основните дарители за храм Свети Георги, за относно стенописите. Има, да, има малки такива суми, които постъпват изцяло за това, но не е нищо по-особено. Благодарим на всички, които се застъпват за тази инициатива, която е предприята вече поредица от, да кажем, вече 8 години. Реставрацията през тези години е била извършена на северната, южната и апсидната част на храма. Всеки, който желае, може да помогне и да дари средства за реставрацията. Тема с продължение в емисията новини. В някои от селата на район Подгорие все още не се почиства от фирмата изпълнител съдовете за разделно събиране на отпадъци. Този проблем за първи път преди близо година постави кметът на село Самуилово Кирил Стоянов. Оказа се, че и в съседното село Коларово ситуацията не е по-различна. Продължава да не се изпълнява графикът за извозване на отпадъците от съдовете за разделно събиране в част от селата на Петричка община. Кметът на село Самуилово Кирил Стоянов казва, че всеки месец поне по два пъти се уведомява общината по този въпрос. Дадени са локациите на местата, на които са разположени тези контейнери, но резултати продължава да няма, посочва Кирил Стоянов, който близо една година през нашия ефир поставя на общественото и управленското внимание този проблем. Аз мисля, че отношението на фирмата е крайно безхаберно, безстопанствено, без не знам какво да кажа, каква дума да използвам. Това в България, в Европа, в община Петрич е единствената фирма, може не единствената, а само единствената си, която никога не си е изпълнява задълженията по договор. Вижда се, че тия кошове, които снимаме ние с вас всяка година, са си абсолютно същото стояние, непокътнати, непипнати, немръднати, а около тях се вече образуват едни нерегламентирани сметища, което е недопустимо, защото те са разположени в центъра на Самуило, на стадиона, където се намират спортна база, 15 декара, има 80 деца в футболна школа, отиват майки с деца, които вечер посещават детската площадка, хора тичат на стадиона. За мене това е безотговорна работа и мисля, че вече трябва, не знам кое трябва да се намеси, защото комуникацията с общината са ни едни и същи. Разговаряме с еколожката, тя казва, следващия месец ще дойдат, не са знаели, нали знаете какво се случи предния месец, но това вече продължава една година. Видя се, че не става въпрос само за Самуило. Самуило точно една година, както тези контейнери за разделно събиране, не са подмръднати да се види, че наистина има. Има камери там, не може и да се каже, че са преместени, обаче ние не сме знаели. Това няма как да се случи. Аз мисля, че даже не знам какво да си мисля, не знам кой отговаря, кой трябва да сигнализираме вече към коя институция да се обърнем. Наистина да се провери изцяло договорите на тая фирма, да се провери колко пъти по тяхни първични по смисъла на закона финансови документи им е плащано за този вид услуга. И тогава и сега казвам, единствената фирма, която се работи по договори, е фирмата за чистота при община Петрич. След като при всяко събиране на отпадъците, шофьорите и работниците минават през кметството задължително да им бъде разписан протокол, че те са извършили някаква дейност в населеното място, за което ние отговаряме. Идентична оказва се ситуацията и в село Коларово. Там съдове за изхвърляне на стъкла пък има разположени в близост до местното училище Василолевски, което е и огромното притеснение на кмета Евгений Мицков. На още 4 места в селото са поставени подобни контейнери, навсякъде не са почиствани от месеци. Тези контейнери, като новоизбран кмет, от месец ноември бях подал първия сигнал за непочистване на тези контейнери. Миналата година. Миналата година, 2023 година, да. Именно за разделното изхвърляне. В селото имаме още 4 точки, точно такива, с по 2 контейнера за стъкло и за пластмаса. До момента съм подал сигнал към фирмата, стопанисваща тези контейнери. Уведомил съм също така и общината да е наясно с обстановката. Но до момента все още нямаме действия, които да
да решат този проблем. Казвате, че основното ви притеснение са стъклата, които се събират и това, че въобще не е почистван повече от година този контейнер за стъкла и близостта на училището. Да, в момента не случайно сме тук на това място, близо до училището. Учебната година започна, деца преминават постоянно от тук, има стъкла по земята, прозорци изхвърлени и още какво ли не, и представлява опасност за самите деца, ами и за хората от Коларово и гости на селото. Кога последно говорихте с представител на фирмата, господин кмет? Последно говорих миналата седмица с фирмата, която ми обяви, че пътуват в Подгорието, но вече стана цяла седмица, в която все още няма резултат и не са минали през селото. Докато не се реши този проблем, в селата ще продължават да се образуват сметища около преливащите контейнери за разделно събиране на отпадъци. А изводът, който прави кметът на село Коларово Евгений Мицков е: ако така трябва да изглежда едно българско село с разделно събиране на отпадъци, то по-добре в нашето то да го няма. На 22 септември в България се отбелязва обявяването на независимостта и тази година ще бъдат проведени мероприятия по случай тази важна в историята ни дата. В община Сандански 116-та годишнина ще бъде отбелязана с поднасяне на венци и цветя от 11 часа. В неделя в община Сандански ще бъде тържествено отбелязана датата 22 септември, денят на обявяването на независимостта на България. Каква е програмата, чуйте в интервюто ни с Албена Богаринова, пиар на община Сандански. Тази година община Сандански ще почете 116-та годишнина от отбелязването на независимостта на България на 22 септември с церемония по полагане на венци и цветя на паметника пред сградата на община Сандански. Ще има ли официални гости? Да, ще има официални гости. Поканили сме всички учебно-възпитателни заведения от община Сандански, всички спортни клубове от община Сандански, ще има представители на неправителствени организации, така че наистина ще отбележим тази годишнина подобаващо и тази година. Церемонията ще започне в 11 часа, така че използвам възможността да поканя всички граждани, които желаят да се присъединят към нашето тържество. Военните от Благоевград също ще бъдат тук? Разбира се, да. Военните от 3-то бригадно командване Благоевград с командир Кирил Спаневиков също ще бъдат част от нашата церемония. Да не забравяме, разбира се, и духов оркестър Сандански. През 1908 година в Търново е провъзгласена независимостта на нашата страна. Тази година се навършват 116 години от датата, белязала историята на България. Чествания на празника ще има в много градове на страната. Министерството на труда и социалната политика предприе действия за удължаване на срока за изпълнение на проекта за предоставяне на високотехнологични помощни средства за хора с увреждания с една година. Това ще позволи да се обявят нови процедури за избор на доставчици и ще гарантира, че те ще бъдат предоставени на всички одобрени кандидати. Целта на проект «Предоставяне на помощни средства за хората с трайни увреждания», финансиран по Националния план за възстановяване и устойчивост, е 3300 хора с увреждания да получат високотехнологични помощни средства и медицински изделия, които да им осигурят по-добри възможности за социално приобщаване и включване в образование и заетост, както и да подобрят социално-икономическият си статус. По проекта ще се предоставят 11 вида помощни средства. Сред тях са преносим брайлов компютър, софтуер за екранни четци, вертикализираща електрическа инвалидна количка, електрически мотор за инвалидна количка, нервен и мускулен стимулатор за ходене или за ръце, миоелектрични или модулни протези, изработвани по поръчка на база на индивидуално задание. Предстои обявяване на втората кампания, по която ще могат да кандидатстват още хора с трайни увреждания. Това няма да промени статута на вече одобрените и класирани кандидати. Необходимостта от удължаване на срока за изпълнение на проекта до 2025 година е свързана с нормативни промени, които са забавили разработване на допълнителен модул към интегрираната информационна система за електронизиране на процеса по оценка и подбор на кандидатите за помощни средства, уточняват от Министерство на труда и социалната политика. Остана да видите и прогнозата за времето.
През следващите дни, до края на тази и началото на следващата седмица, ще преобладава слънчево време. В сутрешните часове на места в низините и котловините ще има ниска облачност и намалена видимост. Около и след обяд ще има и купеста облачност, но вероятността за валежи е малка. Нощем и сутрин ще бъде почти тихо. През деня ще духа слаб вятър, в Източна България до умерен. Във вторник повишението на температурите ще продължи. Минималните стойности ще бъдат от 10 до 16 градуса, а дневните от 24 до 28 на места и 29 градуса. Ще се развива купеста облачност, но вероятността за слаби краткотрайни валежи е само на изолирани места около планините. Това беше всичко по-важно от днешния ден. Останете с програмата на Телевизия Запад. Спокойни почивни дни от нашия екип.